Използвайте собствена техника, за да установите в себе си релаксирано състояние на съзнанието. Сега призовете виолетовия пламък от неговия основен източник да прочисти вашето енергийно поле от всякакви смущаващи енергии. След това помолете виолетовия пламък да създаде мощен кръг на защита около вас, докато медитирате. Дръжте кръга активен през останалата част от деня. Заявете намерението си да използвате тази медитация като средство за балансиране на всякакви дисхармонични енергии, както и на божествената женска и божествената мъжка енергии, за да се подпомогне постигането на най-позитивната времева линия на възнесение за планетата Земя. Визуализирайте колона от ярка бяла светлина, излъчваща се от космическото централно слънце. Която след това се разпределя
към централните слънца на всички галактики в тази Вселена. Визуализирайте как тази светлина влиза през централното галактическо слънце, преминава през нашата галактика . После влиза в слънчевата ни система и преминава през всички същества на светлината в нашата слънчева система. Преминава през всички същества на планетата Земя. И накрая през вашето тяло до центъра на Земята. Визуализирайте как виолетов пламък обхваща цялата планета и изчиства енергийните вихри и енергийното поле на плазмено, етерно и астрално ниво. Визуализирайте как цялото човечество е вдъхновено и опътвано, като всеки човек си има своя лична връзка със своята душа и с източника, като е в перфектен баланс на своите вътрешни мъжки и женски аспекти. Визуализирайте как хода на събитията на планетата Земя се изменя във възможно най-позитивната времева линия,
отдалечавайки се от всички епидемии, далеч от всички войни, далеч от всякакво глобално господство. Визуализирайте как бяла, розова, синя и златиста светлина изцеляват всички неравенства, отстраняват всичката бедност и донасят изобилие за цялото човечество. Визуализирайте началото на нов велик космически цикъл на ерата на Водолея, който носи чиста светлина, любов и щастие за всички същества на Земята. Накрая моля, заземете енергията си в центъра на Земята. Това е за вашия личен баланс и защита. Това също така създава котва или линия за връзка, по която виолетовият пламък може да тече постоянно, даже и след медитацията.